Продължаваме на тема сигурност. Русия изпрати до България публична нотификация за определяне на временна предупредителна зона в Черно море, след като през последните дни обстреля пристанища в близост до границата на Румъния. Увеличава ли се опасността за България и трябва ли да има засилено присъствие на НАТО в страната ни? По темата разговаряме с военния експерт и бивш министър на отбраната Велизар Шаламанов. Здравейте! Здравейте! Разбира се, ситуацията в Черно море се усложнява след оттеглянето на Русия от споразумението за износ на зърно и тези нови учения, които налагат използване на международни води в близост до българската икономическа зона, също са едно предизвикателство. Бих казал по-скоро към момента на ниво психологическо въздействие, политически натиск, отколкото пряка военна заплаха. Но отговора на НАТО беше много ясен. То е засилване на наблюдението чрез разнователни полети на пилотируеми самолети, на дронове, което означава, че може да се очаква ескалация. България трябва да следи с повишено внимание развитието и да търси консултации в рамките на НАТО, както направи Украина, използвайки вече създадения след Вилнюс съвет НАТО-Украина. Ако все пак, надявам се да не се стига до там, но ако все пак има някаква ескалация, каква ще бъде ролята на България в нейното овладяване или пък в отговор на тази ескалация от страна на Русия? Ескалацията от страна на Русия е свързана с това, че видимо руснаците не се справят на бойното поле и търсят нови области на създаване на напрежение около износа на зърно, около разрушаване на все по-вече цивилни обекти на украинска територия. Това, което наистина е необходимо, да се засилва помощта на Украина, особено в сферата на противовъздушна отбрана. И България определено при този тип ескалация може да поиска консултации в НАТО и засилване на нашата противовъздушна отбрана, така че при възможност ние да предоставим ракети от нашите комплекси на Украина. Тя има нужда от точно такива ракети и всяка една ракета спасява човешки живот, включително живота на деца и важни културни обекти. Декларацията от страна на НАТО, че всеки квадратен сантиметр от територията на страните членки ще бъде защитен, е много ясна и аз не очаквам по-сериозни провокации от страна на Русия, освен в сферата на дезинформация, пропаганда, така наречената когнитивна война, икономическа война, което всъщност засяга много сериозно интересите на България. Какво обаче означава термина временна предупредителна зона в Черно море, за каквато Русия е изпратила нотификация на България? Безопасно ли е да има корабоплаване в тази зона, защото там попада и част от българската икономическа зона в Черно море, част от териториалните води на България? И риск за корабите, които преминават през тази зона? Има риск, тъй като тази нотификация във връзка с провеждане на ракетни стрелби. Знаем, че винаги при такъв тип учения има повишен риск. Още повече, че виждаме и в войната в Украина подготовката на руснаците, точността на техните въоръжения не е най-добрата. При учения се допускат грешки. И всъщност тук целта наистина не е толкова военна, колкото да бъде затруднено корабоплаването по същество, да бъдат пресечени тези маршрути. Но освен пресичане на корабоплаването, както беше посочено от министър Ангелов днес, Аню Ангелов, това е пряка заплаха за наши икономически интереси по продължаване на търсенето на нефт, на газ в тази икономическа зона и започване на сондажи, така че определено тези действия са злонамерени спрямо България и определено такъв тип действия засилват напрежението в Черно море. Това са все въпроси, които България трябва да постави на общественото внимание и трябва да търси съдействие за намиране на решение в рамките
както на НАТО, така и на Европейския съюз, тъй като нашите възможности са ограничени. Но за това ние сме член на НАТО и Европейския съюз. Искам и се да коментираме и онзи обстрел на украинското пристанище Рени, което се намира само на няколко километра от границата на Румъния, а именно и от границата на НАТО, защото Румъния е членка на НАТО. Не е ли твърде рисковано от страна на Русия да обстрелва цели толкова близо до НАТОвска територия? Не е ли това една провокация, излизаща вече извън на границите на разумното, според вас? Самата война, която Русия започна в Украина, е голям риск и е преминаване на много граници. За първи път след Втората световна война ние имаме такава брутална военна агресия от една страна спрямо друга. Между впрочем, на 7 август се навършват 15 години от агресията на Русия срещу Грузия. Не бива да забравяме, че има поредица от руски агресии. И тези предизвикателни действия и близост до границата с Румъния, и близост до водите в икономическата зона на България, както обстрелването на цели, макар и на украинска територия, на много близо до границата с Полша, прехвърлянето на групировката Вагнер в Беларус, това са все индиректни заплахи, които отправя Русия към страните от НАТО. Именно от една страна, ако ние не реагираме достатъчно ясно и твърдо, да покаже, че НАТО не е готово да защитава своите страни членки, или няма такива способности, или има проблеми в процесите на взимане на решения, както и за вътрешна употреба в Русия, да представи, че всъщност при всяка наша реакция, това е една война на НАТО, на колективния Запад срещу Русия, и тя не е агресор, извършващ поредица от военни престъпления в Украина, а е страна в кавички, която защитава своя територия. Така че, освен преките военни заплахи, които не могат да бъдат изключени, една съвсем реална и действаща заплаха е тази, свързана с информационно-психологическите специални операции, които Русия провежда с цел разединяване на страните в НАТО, Европейския съюз и сериозния натиск, злонамерен натиск, най-вече върху България, идентифицирана като най-уязвима и най-поддаваща се на такъв тип операции от страна на Руската федерация. Достатъчно ясен и достатъчно твърд ли е според вас отговорът на НАТО, както на провокациите на Русия в Черно море, така и на войната в полето на пропагандата и дезинформацията обаче? Много последователен е отговора на НАТО още от 2014 година. В резултат на този отговор всъщност виждаме, че Украина беше много по-добре подготвена. Сега получава нарастваща помощ, но естествено важен е крайният резултат, успеха на Украина при изтласкване на руските сили. Така че трябва да се търсят механизми за увеличаване на помощта. Тук България има потенциал за принос и трябва да се търсят механизми за наистина колективен отговор в сферата на противодействие на дезинформацията и пропагандата на тези информационно-психологически специални операции, тъй като това в един много по-дълъг период ще бъде сериозна заплаха от страна на Русия. И тук България има възможност да играе, бих казал, и лидерска роля. Какво трябва да дадем според вас на Украина? Защото вече беше прието предложението за бойните машини, бронирани на МВР. Какво трябва да е следващото според вас? Това, което очевидно е много необходимо на Украина, са ракети за техните зенитно-ракетни комплекси, които са същи като нашите, но това може да стане от страна на България, само ако преди това нашите съюзници от НАТО разположат съвременни комплекси, които да гарантират защита на нашето небе, както и разполагане на бойни самолети, които да засилят дежурство за въздушен суверенитет. Друго, което със сигурност е необходимо на Украина, са боеприпаси и артилерия, защото виждаме, че това е война преди всичко в артилерийските дуели и това е крайно необходимо, за да се
засилят темповете на пробив. Естествено, пак искам да подчертая, че политическата подкрепа, икономическата подкрепа, единството в НАТО и Европейския съюз, единството в нашето общество в подкрепа на Украина също е индиректна подкрепа за успеха на украинските въоръжени сили на бойното поле. И на финала ще ви помоля за кратък коментар. Вече се пише, четем навсякъде, че украинската контраофанзива навлиза в решителна фаза. Събират се изключително много сили в направлението към Мелитопол, в Запорожка област също има пробиви. Кажете ни, според вас, успешно ли ще бъде това настъпление, тази контраофанзива? Какво можем да очакваме? Или да сме по-скоро умерени оптимисти? Ние трябва да сме оптимисти, тъй като виждаме степента на мобилизация на украинското общество, виждаме много ясно лидерство в лицето не само на президента Зеленски, но на целия екип. Виждаме и нарастващата подкрепа и помощ от Запада. Но това, което се случва на бойното поле, наистина е трудно предсказуемо. Позитивното е, че украинските въоръжени сили се учат много бързо, проявяват иновативни подходи в използване на предоставеното им въоръжение и техника. Наистина се съобразяват много бързо с научените уроци. Това е всъщност един сигнал към нас, страните от НАТО, в частност България, когато планираме нашето превъоръжаване, нашето структуриране на армията, нашата подготовка, подбора и мотивацията на хората, да извлечем максимално от опита в Украина. Аз лично не се съмнявам в успеха на украинските въоръжени сили по тези три причини. Първо, тяхната силна мотивация, второ, сериозната помощ и трето, превъзходството във всяко едно отношение на свободния свят, който е застанал зад Украина, и Украина де-факто е част от този свободен свят. Много ви благодаря за разговора. Военният експерт и бивш министър на отбраната Велизар Шаламанов. Продължаваме след минути.